Здравейте! Продължаваме с рубриката, в която си говорим за модни икони, заедно с моят помощник Рил, който, ако не го познавате, вече в няколко видеа се е включвал. Днес ще си говорим за Сара Джесика Паркър. Забравих да се представя. Ако не сте попадали на някои от видеята ми до момента, аз съм Кая. Снимам на тема мода, лайфстайл. В момента си говорим за модни икони. Това е част от последната рубрика, която започнах в канала. Ако не сте гледали предните две видеа, също може да видите информация за стила на Джорджина Родригес и на Хейли Бибър. Разглеждаме стайлинга на най-популярните It Girls, които променят света на модата, които са трендсетъри, и за това мисля, че няма как да не говорим за така популярната звезда от филма Секса и града Кари Брадшоу, или всъщност Сара Джесика Паркър. Ще обърнем внимание на иконичните тоалети, разбира се, ще говорим за обувките Маноло Блahnik, ще говорим за цялостния стил и какво общо има Кари Брадшоу с Сара Джесика Паркър. Ще разгледаме много подробно всичките решения за гардероба, как са повлияни в самия филм, в ежедневието на Сара Джесика Паркър, и ще коментираме това, което наистина я прави емблематична модна икона, жената, за която всяко момиче знае. Особено свързваме с обувките на Маноло Блahnik. Да започнем с това, че Сара Джесика Паркър е емблематична личност заради ролята си в филма Секса и града. Нейният стил и там, и в реалния живот е изключително разпознаваем. Тя общо взето не се съобразява с тенденциите, по-скоро ги създава. Облича се изключително елегантно, много шик, много интересно. Винаги тоалетите са нестандартни и за това наистина няма как да не говорим за нея, когато говорим за трендсетъри, за хора, които имат неподражаем стил и са истинско вдъхновение за всички любители на модата. Сара Джесика Паркър е абсолютна модна икона за последните, може би, 30-летия. Тя е известна и с това, че е избрала да остарява естествено. Не е фен, не е подражател на ботокса и е доста често, между другото, е нападана заради това свое решение, което е показателно на обществото, колко много е свикнало с тези корекции, които са изключително актуални. И дори емблема, модна икона като нея търпи критика за това, че отказва да слага ботокс. Лично аз се възхищавам за тази смелост, за това нейно решение да бъде такава, каквато е, да бъде естествена, да не се притеснява от факта, че остарява, което е абсолютно нормално и естествено, и да избира да изглежда по интересен начин, да не се притеснява, да съчетава най-различни, всякакви интересни комбинации, дрехи, чанти, аксесуари и обувки. Сара Джесика Паркър играе още от дете в театър и в телевизията, но истински популярна и хитова става, когато през 90-те я избират за ролята на Кари Брадшоу в филма Sex and the City. Персонажа на Кари е символ на независимост, женственост, модна смелост и е истински емблематичен символ на нюйоркската жена според филма. Емблематичната си роля Сара Джесика Паркър, разбира се, получава много предложения за колаборации. Тя е лице на Guess, на Dolce & Gabbana, Intimissimi. Това е марката за бельо, която не знам дали сте срещали, на Гарние също така. Въобще нейното модно значение излиза извън контекста на филма и в реалния живот започва да бъде вдъхновение за редица дами, които се възхищават на стила от филма. Стига се до там, че през 2014 година Сара Джесика Паркър създава своя собствена колекция, която се казва SJP Collection спрямо нейните инициали, съвместно с дизайнерът на Маноло Блahnik, където създават обувки, които лично тя участва също в създаването на дизайна. Те са много интересни, цветни като нея и определено провокират голям интерес в аудиторията.
Тя често е гост на Met Gala и на New York Fashion Week, разбира се. Като нейните тоалети абсолютно винаги са сред най-обсъжданите. Сякаш винаги всички искат да видят какво носи тя, как ще се появи. Прави впечатление с изключително силни визии на червения килим, независимо от събитието, на което е поканена, защото тя има изключителна популярност и имидж и е канена на всякакви елитни събития. И винаги се появява много стилна, но същевременно има елемент, който се откроява и е малко нестандартна. Затова може би и толкова интересна и може да бъде наричана наистина модна икона на няколко поколения жени. Също така има интересна информация, че когато я попитат дали нейните дъщери искат да взимат от дрехите, тя споделя, че те се интересуват от устойчива мода, често пазаруват от винтидж или секонд-хенд магазини и много рядко, по-скоро даже не искат да споделя дрехите с тях, което за повечето жени може би е очудващо предвид това, че имат достъп до невероятни дрехи. Интересен факт е, че тя споделя, че за жалост, нейните обувки са различен номер от обувките на дъщерите и не могат да споделят и тях, предвид това, че тя е емблематична и свързана с обувките на висок ток, с тази елегантност и стил. А също така, дрехите, които са били от снимките на Sex and the City, голяма част от тях са запазени, са нейно притежание, за да може именно да се съхрани тази магия, този елемент, който е така вълнуващ, магичен дори, защото определено модата е голяма част от филма, голяма част е и от нейния живот. Сякаш имената Сара Джесика Паркър и модна икона просто са свързани. Когато коментираме нейния личен стил, определено можем да кажем, че тя съчетава много умело висока мода с по-достъпни елементи. Прави го много дръзко, без никакви притеснения, абсолютна автентичност и това е нейният призив. Сякаш човек може чрез модата всеки ден да променя себе си, да бъде нов човек, да го изразява чрез дрехите, което на мен лично много ми допада. Стилът във филма и в реалния живот може да бъде определен като много смел. Тя не се притеснява от цветови комбинации, абсолютно не е в монохромната стилистика, която е така популярна, но въпреки това има изключително много фенове на начина, по който тя се облича. Например, не се страхува да съчетава куприна с паети, с по-интересни форми и обеми. Абсолютно много смело изразява себе си чрез дрехите. Така, за финал можем да добавим, че нейната основна цел е да вдъхновява жените да съчетават стилове и да не се страхуват да изразят себе си. Какво по-хубаво послание от това? Със сигурност Сара Джесика Паркър е една изключително интересна личност. Заслужава внимание да се разгледа нейния стил, да почерпим вдъхновение от нейните тоалети, а защо не и да пробваме да ги вкараме в ежедневието си. Това беше всичко от днешното видео. Благодаря ти, че остана до края. Не забравяй да се абонираш за канала, да харесаш това видео и да разгледаш другите видеа на модна тематика, ако това ти е било интересно. Чао и до нови срещи!